задъркалтаци, расисти и другите такива. Видео с тая шашава програма, понеже ме радва на тоя глас. Сала малко ще преминем към съществената част на видеото, но първо да си поговорим. Как се чувствате, с какво се занимавате, какво искате да правите? Всъщност не си прави труда да отговаряш, просто те занимавам, за да едитвам после по-кратко видео. Не ме ебе как сте и къде сте, сори мотори. Сега към реалното видео, защото до сега само ви загубих времето, за което не ви се извинявам. Някога имали ли сте подозрения, че този човек a.k.a. псевдомайна a.k.a. Готика 47 е илюминат? Има много такива банални видеа с псевдодоказателства, но аз няма просто да ви обяснявам, че 7 минус 4 е равно на 3, а 3 са страните в триъгълника и такива простоти. А този псевдомайна получи игра, която е напълно спонсорирана от илюминати, а именно Некрополис. Нека сега видим малко моменти от играта. Здравейте всички и добре дошли на първия и надявам се не последен епизод на Нека играем Некрополис. Видяхте ли това? Нека го видим още веднъж, ако не сте. Здравейте всички и добре дошли на първия и надявам се не последен епизод на Нека играем Некрополис. Този път го видяхте и вие, нали? Илюминатски символики още в началото. Интересно. Нека продължим с друга специално подбрана част от епизода. Както виждате, игричката е много стилизирана, много е готина. Тук имаме алтар. Айде пак, не ми казвайте, че не го видяхте. Беше очевидно, но ще ви го покажа отново. Както виждате, игричката е много стилизирана, много е готина. Тук имаме алтар. Очевидно е. Намерихте ли триъгълника? Няма как да сте го пропуснали. За всеки случай ще ви го покажа пак. Виждате ли? На щита има триъгълник. Интересно, нали? Но това още не е достатъчно, като доказателства. Нека продължим с още части от епизода. Сега, обаче не знам въобще къде трябва да ходя. Тук има някакъв огромен кристал. Not precisely sure why this is here. Илюминатите му изпращат съобщение. Интересно, вярвате ли ми вече или ви трябва още едно по-късно на този момент? Сега, обаче не знам въобще къде трябва да ходя. Тук има някакъв огромен кристал. Not precisely sure why this is here. Илюминатите по принцип контролират нещата и казват на хората какво да правят. Точно това стана и тук. Не си мислете, че ще свърши толкова бързо. Имам още доказателства. Огромната пирамида. Ето, илюминатите са истински. Което ме навежда на мисълта, че това ще е може би много готин скриншот за thumbnail. Сега вече вярвате ли ми? Нека го видим пак. Огромната пирамида. Ето, илюминатите са истински. Което ме навежда на мисълта, че това ще е може би много готин скриншот за thumbnail. Това вече е най-големия символ в целия клип, буквално. Илюминатите го наблюдават от огромната пирамида. Но чухте ли още нещо интересно? Ако не се сещате за какво говоря, ето този отказ ще ви помогне да ви се изяснят нещата. Което ме навежда на мисълта, че това ще е може би много готин скриншот за thumbnail. Скриншот за thumbnail. Случайност ли е, че точно този момент е скриншот за thumbnail? Естествено, че не. Те са му казали, че точно този момент трябва да е thumbnail на епизода. За жалост, това е последното доказателство за сега. И все пак ме изтърпяхте толкова много време. Невероятно. Освен да ви кажа да очаквате още такива тъпизми от моя канал, няма какво друго да направя. Hold up.